Не го гази! Че е спод първа парада, че май ще ми умалява ръката тук. Виж какво снимах на колинката. Заложил съм камерата, не се притеснявайте. Няма зор, бе, малко си поиграем. Вече мисля, че беше другия път. Но и това ще излизе. Няма твърди запад. Там ни фаща камерата. Камерата ни фаща, чакай. Оп. Дръж го, Бояне! Аз какъв камък извадих. Тия хонди за друго не стават, да. Дръж ти, бе. Тихо, че записвам. Андро, няма да я загаш хондата. Той Монката ще ви разчисти пътя сега. Монка, казваш и други да помагаме, брат. За този камък ще трябва доката вече. Андро, аз според мен се помогнете десте с хондите. Бъдете солидарни един към друг и към марката. Да, го, мъчка стаи, После елате тази скала изместите и ние. Ей, ей. И другия път с кирки и с мотики да се окупае гората. Абе, повечко газ те си стават нещата. Най-много е тук на моето място да паднете. Дечка, само го прехвърляйте назад, брат. Атай, не се бори с природата. Дай! Аз ще спробвам. Според мен то камък трябва да го атакуваш с едните гуми.
И според мен, за да може да се качиш на другия. Да, го мрете малко отгоре, ай. Бах, ти трапойско. Дай. Пак я да му дадам. Пойде. Придържай го, ти. Бата Андро, давам ти един опит. Чакай. Давам ти един опит, ще вземам мотора. Това назад са все Хонди, а тук снимаме и преминалите вече. Който не му е ясно, да му се изясни. Но как са преминали? Важно е, че са преминали, без носене. Мое. Ладно, шпак. Вие, понеже сте с Хонди, ви позволяваме да се носите даже. Да? Здрасти! Ятата! Долу горе, мъча са. Че ти още малко ще го раз... Там. Следващия, моля. Добре, хубаво. Андро, газ през каската, надоката през краката и... Върни малко. Там си добре не ги е пуска. Ще падаш ли? Аз си отдира холстери, тук ще ги направя на гъс. Да измести му. Много стръмно е ти майка, ама силайте. Ага, ще засилиш. Ми дай му газ, де? Дай на свободна и това спали. Ага. Нарко. Трябва да измести. Ей, где това там, Ате, на стартер излизи. На стартер излизи. Усъединителя снима. Удай. Не, Не. Видите, той е натиснат до край. не е отпуснат до край. А? Не е натиснал го и до края, ама... Трябва да се отпусна. Натегни го малко, ти си таман си прокарал филодото. Не бе, наместило се и филодото, бе. Хвали на свободна. Бах, съм да на стартер мина. Абе, Филчев, тук ли падна, бе? Да. Не, бях минал вече. Бях минал. Не знам. Нещо се появи. Запали. Оп, не те фащам в кадър. Ти гледай са? Трябва да го отпусне, че. Чакай да ми го отпусна малко.
6 газели портира. Дай. Уж, Холсара. уж бяха лекички, удобни за носене. Дай. Ате, отхвърли малко. Чай, че аз съм на ръба стъпи. Ей, не да там! Чакай. Андро, включи се и ти са. Чител човека трябва да се носи тази Хонда. На къде? Дай на ръце. Чакай, първо. Ай. Тръкъм. Монка, внимай пръст. Е, това е марка на ръце, я носят. Да, тама си го фанали, дайте се горе. Дай още малко. Що тъй често гаснат тия Хонди? Ако трябва да връщаме готична стока на петрова. Почти! Почти! Щях да го минавам назад. Не, свърши. Давай, само го бутни напред. Долу го бутни! Или го дръпни, да. Дай! Аз съм на теб, ще се върна от отдолу. Как ще се върни? Как? Да назани не се налага да се връщамич. Чак ти, до там ли чак стигна да ходиш? Дръжса, дръжса! Аз казвам, той дели до Крънската бара са търкаляш ти. Къде те намерихме толкова глама, бе? Малко само преди. Чуделенци.
Изключи го отвор. Нерва ми се свали. Не, ето отпред трябва. Чай, чай. Опаля! Ай, стилко от тук трябва да вземеш. Да? Стилко от тук. Че наобратно трябва да носим. Той да мине, още има колко чето. Залови ги, мамка им. Ще се отцапаш якито? Няма да стане. Ти се пребра. Тръгна към делето. Той няма как да стане. Хайде. Край. Хищни го... Сифти го гаси, що я тебе. Къде на там, бе? Биваш ли? А, той задна имало ти, бе? Монка, приготви се да го фащаш нещо по алкантари. Той е малко стресиран. Где са кри? Оп! Монка, върви до дървото там. Андро, две били от мен имаш. Ей, ти нещо, цялото беше назад. Ако беше напред, връща. Сега за хили оплашихте дечката.
Виж го откъде гледа. Какви мъртви ти дава кораж, разбираш? Айде аз зашъл за тях. Ама тръгне ли вишкопа, я? Опа. Първа! Дай! Не ще много мислени. Оп, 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 оп. Дай бе, казвай! Не, много катандор да направиш. Абе, дай му газ, бе! Казвай! Какво толкова? Ма не, мен има изтрага. А, не бе! Него не го изтрага! На врат! Искам да се сложиш по врат! Дойде ми на където тук да разчупя малко работа. Друга го няма нещо. Давай до край назад. Пълна Назад. газ се искам, рязко пускай на съединителя. Дай назад още, назад. Няма да паднеш, бе. Давай газ оттам. Оп! Газ!